момиченце. Спомняш ли си с каква дреха беше тогава? Не, не помня. Опитай се да познаеш. Да, беше облечена в сиво. Сигурно много сте се гордяла с нея. Да, съм много горда майка. И не говори много. Сега е моето време да мълча. Филм, с който отваря $100 милиона, сигурно ви кара да се чувствате много горда. Вече казах, че ще бъда тиха и ще дам думата на дъщеря си. Харесва ли да си светлината на прожектора? Изключително мащабен филм. Чувствам се голяма късметлийка, че съм в тази позиция. А ще се притесниш ли на сцената? Много съм притеснена, но в добрия смисъл. Да видим дали имаме архивните кадри. Това си ти в 2000-та година. Това е Марион Котияр. Ето ги архивните кадри. Толкова ми е неудобно. Погледнете ме. Филмът ми се казва Доктор Дулитъл. Доктор Дулитъл. Това такава рокля ли е? Вдигнах нивото до Сен Лоран. Благодарим ти, Дакота. Винаги се радваме да те видим, Мелани. И... Ще продължаваме.